сетне, като сте ги ожънали, как вършехте? В дворът, от 4 са дворът, наредът, това е с една, кому се вика суна? Диканята. Едно с кремале, върви, предния с коня ти върти и то са такова и сетни извяваш, такова, виячки. Така беше. Аз малко съм за такова, защото съм по-малка, но тия са го работили повече. Тя Кировата виячка, като че седи още на този. Мога да има някъде. Гледах я там под едно дърво. Може, не знам. Туреш най-различни разчетки. Лявата, това и на ръка въртиш и то се вие. Прашоляк, Така маски имахме. Нема маска, нема нищо. Пот и прашоляк така. Всичко черно. Така беше. И сетне зърното, къде го държахте? У домати имаше такова. Кому викахме му? Кое? Зърното де се туреше. Скованото. Амбарето. И много помнях, много се забравям. Няма малко, много забравяме. Амбарето, сетне в едното брашното, дигнеш. Това, дето слагахте брашното, как му викахте? Пак в амбарът. Житото башка, она чисто за това. И като идеш, гребня си, вземе си, туриш това, с ситото го присееш, в нъшковето, ляба да месат. Аз не съм месила ляба. Това 45-та година беше вече станало теке сето. Не съм месила ляба. Първите де са плели нашите в теке сето. Не месехме, ама отих на фурната да меса ляп 4 години. 4 години, то за пенсията. Голяма пенсия. И частната фурна на центъра беше, дето там направя магазине. Там, като минеш през центъра, то ни убав ляп, мирише на сладко, макар че беше черп, беше много сладък. Сега житото не е убаво за ляп. Някога житата бяха други, сега много препарати са турят. И виж, че като вземе сееш брашното, като го купиш, сега и от Гошо, на Гошо Румин от това, от мелницата, има нещо да турят едно някакъв подобрително, не е както такова. Нищо друго, освен сол и вода и мая, нищо добавки не са туря. Ляп мирише на убаво. Като минат лигите, викат така, слезат, отворена вратата, вземат един ляп, радват се, едат по лигата, мек ляп и сол. Всеки свали едно кафече, другия доде и той свали 5, то не мирише на ляп. Седи 2 дена и моля са. Това не е така. Това е стровя народът. Това е верно. Ни в меслото, ни в млекото, ни в... А масло едно време как биехте? Кое? Масло, как биехте? Имаше буталки. Буталки имаше. Дървени, такова с прът. Дето имат крави работи, направя такова геран. Тук една дъска ще стъпиш, на тази такова ще стъпиш и ти като се друсаш, така да се люлеш, иначе ръката бута. Ръката ще се откача. Забута и сипат в един котел млекото и едно канче и някога леля всичките сме викали. Мама ни остави 3. На Киримката остави 3, 6. И тия по 11 дяца, леля ни гледа, отварят вратата, отставят и върват на работа майките. И леля цял ден ще бута, ще такова, пийте айран, ще маже, масло, различни дяца. Сега нема... Като избутате млекото, това дето оставя вътре в буталката, как му викахте? Нали извадите маслото и това дето остана вътре? Това с кисело мляко у нас се казва айран, бутаница. Ако от прясно мляко?
прясното мляко, не знам колко са чинише. От прясното мляко фащахме сметана. Като такова оберем. Това оберем. Така туряш. И тогава киселото се квасеше, да се буташе, да има и цял ден да пият децата. Така. Ама... Сега в магазинът с турналя сол, айран. Ма то чисто сол. То не е вода и сол, че бяла вода. Но на мляко мирише на убо, защото пася, убави овцете пасяват такова. Трава и убава трава пася. Някак сега навсякъде пръскат. От овцете сириш, от кравата сириш, от кози трябва задължително. Цял ден това работа. Лондон пишеше от Велинградско едно сирене и аз си имах от него 2 пъти. Пише 42% сухо мляко, че има вътре. Да. Половината сухо мляко. Какво мляко има? И за това, за преждата, и предеше с всичко на ръка. На ръка с вретено, с сурка, такова. А сега, идем, вземем една прежда купешка, тя се разточи, стане толчва, няма нищо стане. И така. Това. И на предак съм прела, и на ръка мога да преда, и на предак. На урка. И на урка не съм прела. Не си ли? Не. Аз основите си ги прерях на урка. Ами кой е това предак? Направено с... То сетни излезе. Това направи се една масичка, моторче от по-малко двуфазно моторче за туря и направи се такова микире, работи. То се продава, майсторе правя. Такова имаше и на машините, крачните машини, де бяха с педале, се туреше това и с педалът такова щаха и предеш. Ма ние пролет, есен го разтуряхме. Викам на Велко Маща го, за ком е то предак? Прибери моторче, това убаво моторът. Двуфазен, но на нещо го туриш. Кото, иначе манах. А сега, дето взимам тъй прежда от пазарят, от този човек, и сега идали на пазарят и го питам, аз пас си купа едно пасмо, го питам, дали на машина го предат, дето има заводи за такова, или тъй прежда ми се струва, че като съм прила на предака, все ноче от предака такова. Ръчно се преди. И ще го питам аз този човек. Това и няма българска прежда. Не, това домашна прежда. Домашна прежда аз взимам. За един кат турям, аз прета така терлици, такова, един кат купешко, един да по-мекичка и става убаво, ама всичко си иска. Се гледаше овце, много вълна. Се острижат, да имат овце и да карат, накърат, запават и запават вълна. Да, верно. Там чурин има бая овце и така. Вика, коче, т.е. тя седи база, какво да правят такова. Не ми се разправя. То най-напред нямаме да идем да извлачим. Нема влачарка. Имаше тук ушилови влачарка, той човекът умря и той и у нас умря. Ами кой е това влачарка? Де са влачи са вълната. Най-напред е като остриже от овцата, такова се попарише с гореща вода в голямо корито, попарише, изпере се да стане бяла, който има по нея мръсно, да се мане и после изчоплиш и идеш на влачарката, такова. Той се кара на бала, на бала и си имаш ото на вълна и предиш. Така накъса се на парчета и предиш. А за този дядо Мишо, той там при долното училище, при яслите някъде е живял. В една малка къщичка. И той си бил браснар. Имал една печка жабе. Едни мънинки да ги имаше. Ти не си го виждал това. Не като ние старите такивата и отгоре тенджури повече, още по-нисичко. И каковка, и едно жабе и каламки. И одат мъжете, постригват се, бръсни ги. Днеска идат, утре идат. И някой му рекал,
Бедя Миша, Мишкин печката гори, пък то много студено. Виж, свети, вика, свети. И така няколко дена. И пак така. И ти рекли. Бедя Миша, ко палиш вътре? Грейка няма никаква. Чакай да вида. Ма свети бе, виж, че свети. Как да ни гори? А той да турне едно газениче вътре с свяж и те свеща гори. И така ги лъжи, че са топли, че гори нещо. Дя Мишо там де бръсне и постригва мъжете. Ги е лагал, накрая лъжата излява наяве с печката. Той нямал ни дърва, ни въглища човекът и си запалял вътре на свяж. Нек свети. Да има клиенти, да си купи ляп. Ами то как става това? Можеш ли да ми разкажеш? Кой ти разказва? Баенето, как става? То ни казва. Не се казва. А ти от кой го научи? От мама. Моята майка много знаеше. Баеше за страх. Баеше за уроки. Баеше за сугребе. Като излед някой прички отбъде. Червен вятър, стане целият червен. И идеш, прустът имаше един чупкен. Пустели чупкенът, една пътечка нова, тури и ней, който човек доде, възглавницата, в раздължавница тури една хавлия и който доде, ляга там, с огън са такова и с борина. Огън и борина се казва. Кой е това борина сега? Как да те кажа борина, как е? Борина дървото. От бор. Трески някакви. Да. Така, и тате го насякал, например, малко по-тънко от тия пръсте. Нацепели е така нацепел и който дошъл там при Байла, всеки е рекал браво, Баумике. И за сугребето. Сугребето се отгриба при кокошките. Иде, набере перушини и на едно такова столче, де съм сега аз. Седне който и тя около връз покрай него с пирушините, който му са думите, това не го знам. Каза го и на другия ден като човекът една пъпка нема на него. Викам, баба ми ти мана всичко от мен. Аз 2 нощи полудях, ама сега мана всичко от мен. Така, баба, моята майка много знаеше. От масасларя, да кажем, де точеларци, тук и баба ти ми трябва да ти каже, талигите бяха тук от правище. Много баеш. Мъжът е на колата. Мъж ли, жена ли, доле подава снопето през ритлите. С вила, мамче. С вила, желязна вила. Той ги реди на колата, както се трябва да ги реди. Направи ги, додето може. И той я пеше ходи и аз горе седи на колата. Свалят ги в домовете, тия снопе. Градат ги на камара, го казват. Рядат ги нагоре и като привърши и отгоре забият китка. Цвете. Защо я забиваха тази? За благодарност. Ако няма китка от зелена метла, да има някакво растение. И после почват вършачкаджията да почват да пускат вършачките от дом на дом. И пускат вършачката и се върше на слама, на плява. Ами без вършачка как ставаше? Без вършачка на дикане се казва. Едно дървено, направено така, накраят малко заострено като лодка. Да подигнато, да има плъзгащо. И прегнат животните и закачат диканета. И те слама и житото се разсилаше на арман, разсели се на обиколка, така на колело. И това нещо се качи човекът на дикането отгоре и върти. И ронат житото. И като изронат, спрат животните, обърнат обратно сламата, класурината, от долното, което не е засегнато, да се изрони и то. И ние малките, дядо ни даваше по еднък. Немаше някаква кофи. Кринка се казваше, крина, дървена. И като се изсере животното, да идем да вземем лайното, да не е в житото да се цапа.